Днес ще разкажа за моето първо пътуване със самолет от Варна до Амстердам. Фаза 1. Започнах да се смея, не знаех още какво се случва, чувах само някакво бучене, беше ме леко страх, но все още не осъзнавах какво се случва напълно. Фаза 2. Вече започна да ми става лошо, не можех и да дишам много добре. Фаза 3. Сърцето ми вече започна да бие по-бързо. Въздуха още повече не ми достигаше и се опитах всячески да се успокоя. Фаза 4. Уви, за нея не снимах себе си, снимах отвън, защото вече бях малко по-спокойна. Успях да се откъсна от седалката, ръката ми беше вкопчена в нея през цялото време. Но вече след като излязохме над самите облаци, гледката беше удивителна. И след като вече се успокоих, беше време за моя любим филм "Вината в нашите звезди". Винаги съм си мечтала да летя за самолети, да гледам този филм. За сега това е всичко и ще се включа отново скоро. Добре дошли в ден 1. Не мога да повярвам, че оцелях след този полет. След вечерта, която пристигнахме, се поспахме и се запътихме да оглеждаме. По пътя виждахме много красиви неща. Така нямаше как да не заснема и техните тематични лодки, понеже те бяха навсякъде из каналите и бяха изключително красиви. И тук вече сме на едно много мое любимо място, на което аз нямах търпение да отида и всъщност цялото пътуване се основа на тази сграда, която виждате в момента. Просто нямаше как да не си взема и книжката с мен. След като разгледахме музея на Ане Франк, в който за жалост нямахме право да снимаме, макар че аз бях подготвила камерата, но в момента, в който се влезе в самия музей, се налага да си оставиш всичко. Ако е по-голям багаж, ако някаква дамска чанта, разбира се, не. Срещахме навсякъде лалета. Все пак това е страната на лалетата. Щеше да е странно да не видим нито едно лале. Заснемах абсолютно всяко едно лале, което видях. Нямаше как да не забележи огромния люляк, между другото, който беше там до това кафене. Беше прекрасен. След това се отправихме към един пазар за цветя. Другото, което ми направи впечатление още като влязохме в самия пазар, бяха таваните от цветя. След това видяхме много дървени лалета. Това са магнити и всякакви такива нещица. И нямаше как да не посетим магазина, за който също толкова много нямахме търпение, а именно магазина на Лего. Също така снимах и много от сградите там, защото ми направиха изключително огромно впечатление. Целият този дълъг път, който ние извървяхме, естествено, трябваше някъде да спрем да хапнем. Почти никъде нямаше нищо отворено, което да ни хареса на нас, защото храната там е коренно различна от тази в България. И седнахме до един от каналите, за да си ги похапнем. Ден 2 от нашия престой в Амстердам. Ние обикаляхме да търсим едни платформи с цветя, които в крайна сметка така и не намерихме, защото попаднахме на едни хора, които уж знаеха къде са, опътиха ни, бяха българи между другото. Не намерихме там цветя, казаха ни, че са били зад един лунапарк, ще отидете, ще го видите. Да, ние видяхме лунапарка, но не намерихме никакви цветя, никъде. Тук се спряхме за сувенири, но аз естествено видях огромни обувки, които ми станаха супер интересни, нямаше как да не ги заснема. И така, ден 3 беше изключително забавен, защото имахме билети за състезание.
Решихме да обиколим цялата писта, като си мислехме, че от някъде ще има тунел, през който да се върнем там, където бяхме. Ами не, нямаше. Пистата изобщо не беше малка. Доста дълга беше и навън печеше. В същото време духаше изключително силен вятър. Беше си просто истинско приключение. Ден 4. Ние вече трябваше да се прибираме към България. И тук се качваме в самолета, като нямаше как да не заснемем този огромен самолет най-малкото, защото беше в розово и синьо. И това беше всичко от моето пътуване. Благодаря, че останахте до края. Ще се видим отново скоро.